Вярвате, колко от вас вярвате, че ще чуете добра работа, добър и верни слуга? Имате ли някакви съмнения? Или аз съм единствената? Нямате? Право. Аз днес се молих Господ да ми предаде вяра. Да почвам ли? Добре. Нека да се отворим сега. Господи, благослови Словото, което дойде към мен чрез Святия ти Дух. Нека Боже се излива към хората в тая църква, към хората, които слушат в интернет, Боже, с силата, с която трябва, така, защото всеки един от нас да бъде променен след като го чуем. Амин. И нека сега се отворим Библиите на Евангелието от Лука, 21 глава. Аз ще прочета стиховете, върху които ще разсъждаваме. А те са именно от 34 до 36. Но внимавайте за себе си, да не би да натегнат сърцата ви от прияждане, пиянство и житейски грижи, и ви постигне оня ден внезапно като примка. Защото така ще дойде върху всички, които живеят по лицето на цялата земя. Но бдете всякога и молете се, за да сполучите, да избегнете всичко, което предстои да настане и да стоите пред човешкия син. Амин. Преди това искам малко така да обрисуваме обстановката. Значи Исус всеки ден получава в храма и всяка нощ излиза и се качва на Елеонския хълм, за да пренощува. А в началото, почти в началото на 21-та глава, той им говори за признаците на последното време, като така набързо ще ги кажа само, предупреждава учениците си, че мнозина лъжеучители ще дойдат, в Негово име ще проповядват, ще има войни и размирици, ще има трусове, т.е. глад, мор, ужас и всичко, което в земното царство може да се случи. И преди всичко това да се случи, те ще сложат ръка върху вас, върху учениците на Исус Христос и че ще бъдат предадени. И че чрез твърдостта си, много ми хареса 18 стих, затова ще го прочета, Исус им казва, но и косъм от главата ви няма да загине. Чрез твърдостта си ще придобиете душите си. И това е свързано с словото, което ще разсъждаваме. Също така, времената бяха свързани и с земните и небесните сили, че ще има Слънцето и Луната и звездите ще имат бедствия, ще има бучение на вълни, което общо взето аз го разбирам като наводнения, нали, големи вълни ще бучат. И човеците ще премират в очакване и страх от нещата, които има да се случат. Тоест ще има проблеми, които нямат разрешение. И ако погледнем в днешно време, можем ли да се справим с трафика на хора, например? Можем ли да се справим с тайния пренос на наркотици по света? Това са само два проблема. Има толкова много, с които ни не е възможно да се справим. И от една страна, нали, това е обрисуването на земната ситуация. Може би няколко дена преди това четах в Откровение 4 и 5 глава какво се случва пред трона на Господа. Там са четирите живи същества или херовимите, които са пълни с очи и ходят, и 24-те старци, които непрекъснато повтарят свят, свят, свят е Господ на силите. И между другото, до сега, докато траеше хвалението, Бог точно там ме принесе пред трона на нашия Господ. И в един момент, когато така визуално все повече си го представяш и представяш, и ти се иска да не си тук на земята, но да си там. И реално,
Когато всички тия събития, за които Исус ни говори в 21 глава на Лука, се случват, някои от нас ще бъдат в тия събития тук на земята, някои от нас ще бъдат в тронната зала на Господа. Ние обаче не знаем кога ще дойдат тия времена, нито знаем кой от нас ще бъде тук и кой от нас ще бъде горе на небето. Затова нека се върнем в реалността, в която ви въведах в началото, нали, на 34 до 36 стихове на 21 глава на Лука, където Исус ни дава една много ясна инструкция в тия времена какво точно да правим. Ще прочета още веднъж 34 стих. Но внимавайте за себе си да не би да натегнат сърцата ви от прияждане, пиянство и житейски грижи и ви постигне оня ден внезапно. Значи, кои са трите неща, върху които Исус набляга в този стих, да внимаваме да не ни постигнат, т.е. да се пазим от тях? Първото е прияждане. Сигурно всички може да се съгласим, че в днешното общество, особено тук или може би и в другите западни страни, аз не знам как е, но тук в Америка, прияждането е някакси като болест на нацията. Много хора просто си копаят гробовите с лъжица. И някои може би си мислят, че това не е било така едно време. Аз бях от тях, докато не се сетих, че има стих в Библията, в който апостол Павел в Филипяните 3 глава казва за хората, чийто Бог е коремът. Тоест и едно време е имало хора, чийто Бог е бил коремът и които са прияждали, и които само това са мислили. Обаче аз тук ми се иска малко и така да го сложа в по-широк аспект това прияждане и то може да се замести с пресищане. Съгласни ли сме? Прияждането е пресищане с храна. Обаче ние може да бъдем преситени от много други неща. Ние може да бъдем преситени от имоти, може да бъдем преситени с коли, може да бъдем преситени с всякакво материално имане. И за съжаление, когато човек е преситен с нещата, той не ги оценя. Той се... Съжалявам за думата, ма не ми идва друга. Разплува се. И така, провокиращия въпрос към мене и към църквата беше: къде сме ние? Колко често аз и ти постим в последно време, а преди последно време? Колко пъти в месеца или в годината се сещаме да отделим един ден за Господа? Второто нещо, върху което Исус се спира, е пиянство. Няма нужда да обяснявам какво е пиянството, нали, когато прекалиш с алкохол. Ако обаче го сложим малко пак в по-широк аспект, аз мога да го кажа опиянение. Защото когато човек прекали с алкохол, той е опиянен, сетивата му са притъпени, емоциите му са екзалтирани. Това състояние обаче може да дойде от не само от алкохола. То може да дойде от марихуаната, от телевизията, от компютъра, даже и от човек. Плътска страст, която така те опиянява, че ти нямаш сили да се противопоставиш на нищо друго и просто стоиш като залепнал за този човек. Колко, откъде черпим ние нашето опиянение днеска? На къде е обърнато сърцето ти? На къде е обърнато моето сърце? И третото, върху което Исус ни спира, са житейските грижи. Ами, първото, което ми дойде на ума, беше там, където бях, преди да остана без работа. И съм сигурна, че за много от вас е същото. Защото тогава, забързани в ежедневието, будещи се с будилника, тичайки, молейки се в колата на път за работа, вечно ни не стигаше времето за Господа.
На главите ни още бяха децата ни, мъжете ни, родителите ни, списъка продължава. И когато човек така се търси оправдание да бъде отделен от Господа, житейските грижи една по една натежават в сърцето му и някак си Господ се отдалечава. И въпросът днеска към нас е, там ли си още? И ако отговорът е да, време е да обърнем глава от житейските грижи и да погледнем към кръста. Това се случи и на... Даже тук съм си написала така, днеска се сетих следобед, че мога да го маркирам. Спомняте ли си в едно от първите, които проведахме след като започна пандемията, че Бог лично ме провокира с този въпрос и да го задам и на нас, жените от църквата. Коя беше любовната афера, с която се раздели през последния месец? И ако се спомните, всяка една от нас така с болка разсъждавахме, кои са нещата, които са ни отделяли от Господа и кои са нещата, които трябва да задгърбим. И Той ни е показал през този един месец, в който имахме време да размислим. Така, това се случи на учениците в 22-та глава на Лука, където е описано. Аз няма да го чета целия случай, само ще го разкажа. Това се случва след Господната вечеря, когато те така добре са си похапнали, пинали са лекичко, житейските грижи все още им тежат. Исус отива в Гецеманската градина и се моли, и знаете точно, евангелиста Лука го описва така картинно, как Исус, докато се моли, изпада в едно състояние на такъв огромен стрес, че кръвоносните капиляри се пукат и потта му става на кръв. Т.е. Исус е под едно такова огромно човешко напрежение и неговите най-близки другари спът. И не един път в Евангелието на Матей е описано, че това се случва три пъти. Три пъти той отива и ги намира заспали. Защо? Точно за това. Защото сърцата им бяха натежали от тия три неща. И Исус им каза, защо спите? Чета 22 глава на Лука 46 стих. Защо спите? Станете и молете се да не паднете в изкушение. И това е същото, което Господ ни казва и днес. Не само на нас в българската църква. Това Господ го казва на цялата църква на Исус Христос. Защо спите? Станете и молете се да не изпаднете в изкушение. Сега да се върнем на нашите стихове. Но внимавайте за себе си да не би да натегнат сърцата ви от прияждане, пиянство и житейски грижи и да ви постигне оня ден внезапно като примка, защото така ще дойде върху всички, които живеят по лицето на цялата земя. И сега ще поразсъждаваме върху 36 стих. Но бдете всякога и молете се, за да сполучите, да избегнете всичко, което предстои да настане и да стоите пред човешкия син. Бдете и молете се. И аз съм кръстила днешното послание «Бдете». И първата дума, върху която искам малко да поразсъждаваме, е точно тая. Какво значи «бдете»? Отидах в българския тълковен речник и този път, между другото, по-различна версия, която е на четанка точка, забравих ком ли беше или друго, но този речник ми хареса повече. Просто казвам ви го, ако някой търси. Така, думата «бдете там» е обяснена с две значения. Внимателно следя и бодърствам, не спя. Какво е
когато внимателно следим нещо. Когато го прочетох това, се сетих за стражите, за часовите, които са описани в Библията и които преди няколко проповеди, не помня точно в коя, обаче Господ пак ме поведе да разсъждавам в стражи, за стражите и тогава, докато изследвах, се спомням, че разбрах, че това са хора, които стоят или на стената на града и гледат някой да не идва враг, който да нападне, да подкопае стената и така нататък, или гледат тия земеделските култури, някой да ни отиде да ги унищожи, да ги открадне, или пък са стражи, които ходят из града и следят за реда в града, да не стават размирици и така нататък. И съм извадила два библейски стиха, в които тия стражи или часови по-казармено са описани, за да може да добием една малко по-широка представа. Значи, първото е в Исаия 62 глава, 6 стих. Едно слово, което Бог ми го даде лично преди много-много години и за което аз трябваше на моменти от живота си да искам прошка, че съм го забравила. Ето го словото: на стените ти, Ерусалиме, поставих стражи, които никога няма да мълчат ни денем, ни нощем. Вие, които припомняте на Господа, не млъквайте. И сега тук какво виждаме? Че това са стражи, които няма да млъкват. И какво ще говорят? Ами те ще декларират Божието Слово. Защото то е, което е живо, деятелно, по-остро от двоостър меч, издирва помислите на сърцето, издирва душата. И то е, което никога не се връща празно. И когато говорим за този вид стражи, първото нещо, което ми идва на ума, е ходатай. Това са хора, които не спират да ходатайстват за това, което Господ ги е призовал. Хора, които винаги бодърстват, гледат и са готови да реагират. И другото място, където... Това не значи, че са само две, има и други, аз просто тия съм избрала. Езекиил 3 глава, 17 стих. Сине човешки, поставихте страж над Израилевия дом. Слушай словото от устата ми и ги предупреди от моя страна. И ги предупреди от моя страна. И докато разсъждавах върху този вид стражи, ми дойде на ума, кои са те в нашата църква? Пастири, учители, благовестители, пророци, апостоли, т.е. петкратните служители. И ако обобщим всичко това, става въпрос за тези, които трябва да бдят, за всеки един от Христовата църква. Независимо дали си призован да си ходатай в малката стаичка или наяве, независимо дали си призован в петкратното служение, ти си призован да бдиш, защото Господ ти е избрал, сине човешки. И естественият въпрос, който дойде веднага в ума ми, докато си мислих върху стражите и върху това, че всеки един трябва да стои на стража, добре, за древните вече изяснихме стражите къде са били. В града, бдейки на стената, гледайки тук и там. Как се изразява в духовен план нашата мисия на страж? И пастора вече го е сложил. Нека погледнем първа глава на Деяния на апостолите. Когато те го попитаха Исус,
преди да се възнесе. Господи, сега ли ще възвърнеш на Израил царството? И той им рече. Чета 7 стих на Деяния на апостолите. Не е за вас да знаете години или времена, които Отец е положил в собствената си власт. Не е за нас, както и започнах, ние не знаем. Но ще приемете сила, когато дойде върху вас Святия Дух и ще бъдете свидетели за мен, както в Ерусалим, тъй в цяла Юдея, Самария и до края на земята. И исках тая карта да я видим всички, за да си представим Ерусалим, Юдея, Самария, там откъдето тръгна благовестието. Обаче това важи за всеки един от нас, защото ние сме стражи там, където Господ ни е призовал. Знаеш ли аз, ти, коя е сферата, в която Господ ти е призовал, или къде е територията, върху която Бог ти е призовал? Кой е твой Ерусалим? Аз лично за мен това е семейството ми. Това е вкъщи. Това е територията, която на първо място аз съм длъжна да пазя като страж. Номер едно мъжа ми, който все още не е вярваш. Номер две децата ми. После родителите и всички роднини. Моя Ерусалим е моя дом. Юдея. Минаваме малко в по-широка територия. Това е църквата, в която съм. Там, където Бог ме е поставил да служа чрез дарбата, която ми е дал. Моята дарба е, знаете каква е. И моята отговорност, пише в Библията, не си го измислям, ще бъде много по-голяма от на другите, защото съм призована да бъда учител. И аз си давам сметка за това и гледам да не го забравям. Това е моята сфера на отговорност, защото не е въпроса, когато Бог ти даде някаква дарба, той ти я дава даром, но той не ти я дава, за да се гордееш с нея, или да стоиш, как да кажа, в превъзходство над останалите хора. Бог ти я дава тая дарба да бъдеш слуга. И един ден, когато застанем пред Него, ще ни държи отговорни и ще ни пита. Затова започнах с въпроса. Мислите ли, че Бог ще ти каже добра работа, верни и добри слуга? Не е шега. След това, Самария, ходихме и пак ще ходим на работа, там където Господ ни е призовал. Местата, където всеки ден излизаш от къщи, където хората те знаят, където години наред мисля, че съм се старала, къде е успешно, къде е по-неуспешно, да показвам чрез поведението си Христос на другите, а специално с моята работа беше благодат и възможност да споделям и благата вест, или да коригирам някой от грешния път, или всичко това аз съм била, ти си бил и все още си страж там, където работиш. И Бог ще те пита един ден, ще те държи отговорност. Видя ли това? Подви ли си опашката, еди кога си? Или си направи труда да обичаш най-невъзможния на тая работа и да му кажеш за Исуса? Дете, следиш ли внимателно? Или се заспал? И сега аз искам тук да прочета отбелязала съм Лука 12 глава 35 стих. Вижте,
Какво ни говори тук? Исус, кръстът ви да бъде припасан и светилниците ви запалени. И бъдете вие сами прилични на човеци, които чакат Господаря си да се върне от сватба, за да му отворят незабавно, щом дойде и похлопа. Деяния на апостолите. Това указва лично Исус. Деяния на апостолите виждаме в 20-та глава. Апостол Павел казва: внимавайте за себе си и за цялото стадо, в което Святия Дух ви е поставил епископи да пасете църквата на Бога, която той придоби със собствената си кръв. Един по един Бог предупреждава. И накрая ще прочита 1 Петрово 5 стих. Извинявайте, 5 глава 8 стих. Сигурно наизуст го знаеме този стих, но не е вредно да си го припомняме. Бъдете трезвени и будни. Противникът ви дявола, като рекаеш лъв, обикаля, търсейки кого да погълне. Бъдете трезвени, бъдете будни. Нека кажем амин, Господи. И въпроса: буден ли си? Буден ли си? Господарят ти идва. Това беше относно бдете. Бдете и след това има всякога. Нали? Не само в понеделник, не само от понеделник до петък. Всякога. Значи даже и вечер, като спим, пак трябва да бдим. И молете се. Второто нещо, на което Исус се спира. Молете се. Защо? Защо да се молим? Отговорът следва веднага. За да сполучите да избегнете всичко, което предстои да настане и да стоите пред човешкия син. Това аз го тълкувам като за да се намерите праведни, когато Господ дойде да ни вземе. Вярно, ние чрез Неговата праведност и чрез жертвата Му на кръста, ние сме праведни, но изчистването на дрехата, освещението ни е един цял житейски процес. И когато Господ Исус дойде да вземе църквата си, Той иска ние да сме в бели дрехи. Да нямаме и тук питанце, пък е и там нещо смачкано, а пък другаде разпорено. Той не идва за пепеляшка. Той идва за принцеси и принцове, които ни е поставил още когато се възнесе на небето и отиде при Бога. Другия въпрос, който следва: да се молим за какво? Аз никога не съм имала проблем с това да се задавам въпроса за какво да се моля сега. Винаги има. Обаче интересното е, че много хора съм чувала, които са ми казвали: ми аз не знам да се моля, ми аз не знам какво да се моля, ми айде ти се моли вместо мене. Окей, аз мога да се моля за всеки, но докато е с мен, след това другите грижи вече, умът ти е заед с други неща и ти никога не можеш да обхваниш молитвата на всеки един човек, пък и това не е лично взаимоотношение с Господа, когато някой друг се моли за тебе. Лично взаимоотношение, когато ти си говориш с Исуса. И тук съм извадила штрихи, много бегли штрихи, които така в естествено първото нещо, което ако не знаеш как да се молиш, вземи Божията молитва, разчлени я и ще видиш, че там има много аспекти, за които вече Господ ти е дал буквално рецитирайки
какво да се молиш. Но аз говоря вече за един по-дълбок, за едно по-дълбоко взаимоотношение с Бога. И в 1 Коринтяни 10 глава, 1 Коринтяни 10 глава, ето нещо, което в последно време трябва много да внимаваме. 12 стих. Така че, който мисли, че стои, нека внимава да не падне. Много често няколко успехи един след друг ни карат да се самозабравим, да спрем да се молим за някои неща и си мислим, че край вече дявола е така, ще остане на мира и този проблем завинаги е изчезнал от живота ни. И това, което се случва, и то най-ненадейно, защото какво казва, преди малко го прочетах Петровото, той се обикаля като рекаеш лъв. Той буквално има слуги, които следят всяко твое действие и чакат най-изгодния момент, в който ти ще бъдеш уязвим, за да те атакуват. Нека не се възгордяваме от успехите, но стояйки твърдо във вярата, че ние сме Божии синове и дъщери, че Господ ни е дал сила и че Той ни е възлюбил във вечна любов, в същото време да бъдем трезвени и будни и проницателни, следейки какво се случва, да реагираме на време. Така че ти, който мислиш, че стоиш, внимавай да не паднеш. Следващото са Колосяни 4 глава 2 стих. Казва отново апостол Павел: постоянствайте в молитвата и бдете в нея с благодарност. Едно много важно условие, когато застанем пред Господа да се молим. Хвалението и благодарението. Хвалим го, защото Той е добър, защото е милостив, защото милостта му трае до века, защото Той заслужава. И му благодарим за това, което е Той и за това, което е направил за нас. Ако почнем да му благодарим, вярвайте, сигурно ще забравим и за какво се молим. Обаче ние винаги има за какво да благодарим и нека никога не забравяме, когато застанем на колене пред Господа, да започнем с хваление и с благодарение. За кого? Ефесяни, 6 глава, 18 стих. И молете се в духа. Преди това апостол Павел ни говори за Божието всеоръжие, за това, че всички трябва да сме припасани с истината през кръста, облечени с правдата за бронен наградник, с нозе обути в готовност за благовестието на мира и на всичко това да вземем щита на вярата, с който можем да угасим всички огнени стрели на нечестивия и шлема на спасението и меча на духа, който е Божието Слово. И казва нататъка: и молете се в духа, по всяко време, с всякаква молитва и молба. Виждате ли, няма ограничения. Аз мога да извадя тук безброй примери от Библията, които да послужат за молитва. Всяко слово, декларирано в тая дебела книга, може да бъде основа за една молитва, защото това е истина. И когато ти го декларираш, тази истина се осъществява и работи в живота ти. Молете се всяко време и всякаква молитва, бидейки бодри в това. Виждате ли, пак го казва, бодри, не заспали. Бодри. С неуморно постоянство и моление за кого? За всичките светии и за мене, тъй като отворя устата си, казва апостол Павел, да ми се даде слово, за да оповестя дързостно тайната на благовестието. Тоест, трябва да се молим за всичките светии. Кои са всичките светии? Аз, ти, нашите братя и сестри от Американската църква тук, нашите братя и сестри от Глобалната световна църква. Ние всички сме светиите, за които да се молим. И в
Второ Коринтяни, 5 глава. Осемнайсти и деветнайсти стихове. Знаете ли, това, което ще прочета, наскоро го слушах в една проповед и никога не си бях давала сметка за силата на това слово. 18 глава, 2 Коринтяни, 5 глава, 2 Коринтяни, 18 стих. А всичко е от Бога, който ни примири със себе си, чрез Исуса Христа, и даде на нас служението на примирението, т.е. че Бог в Христа примири света със себе си, като не вменяваше на човеците прегрешенията им, и че повери на нас посланието на примирението. Той го повери на нас. Ние в молитвите си, ние чрез делата си имаме отговорност, защото думата повери не е само разрешение. То е отговорност. Когато някой ти е поверил нещо, той не само ти е позволил да го направиш, той ще ти държи отговорност как си го направил. И Господ не даде това на нас да примиряваме света с Него. То просто е изумително, като си помислим с каква сила Господ ни е дарил. Когато ние застанем в молитва да изпросим някой за Божието царство. Пък може тя молитвата винаги я има, но ако към молитвата прибавим цялата любов, с която може да се обходим с този човек, защото не всеки, за който се молиме в Юдея, Самария и в нашия юрисдикшън, има хора, които са далече от нас, които може би никога не познаваме. Аз лично имам в живота си няколко такива, за които преди много години Бог ми е казал да се моля и аз до ден днешен се моля за спасението на тия деца. За двама от тях даже нямам никакъв... не знам какво се е случило в живота ми. Но всеки път, когато Святия Дух ми припомня, аз се моля за тия деца. И това е посланието на примирението. Ние, на нас, ни е поверено да примиряваме хората чрез Исуса Христа с Бога. Един ден, аз го казах вече няколко пъти, но може би не е излишно, всеки ще застане пред трона. Апостол Павел ни казва в 2 Коринтяни 5 глава: трона на Христовото съдилище, за да получи според каквото е правило в тялото, било то или зло. И времето, в което живеем, наближава този момент, когато един ден всички ще застанем пред трона на Господа и макар да не знаем кога, докато се изпълнат дните ни на тая земя, ние трябва да стоим трезвени и будни, да стоим на стража, пазейки това, което Господ ни е поверил, и да се молим с неуморно постоянство, както Словото ни повелява, за да можем наистина един ден да чуем тия думи: добра работа, добри и верни слуго. И времето, в което живеем, изисква, колкото и да ни ни се иска, да сме в час с политическите събития, които се случват. Да се изясняваме нещата до дъното и основата им, защото живеем във време на дезинформация, живеем във време, когато дяволът така се е развихрил и така си манипулира толкова много хора. Днес, малко преди да дойда на служба, слушах едно интервю с един
черен пастор. И той говореше за един сън, който Господ му е дал, и съответно покрай съня му се зададаха и така злободневните въпроси за днешното време. И човека, между другото, каза, че той, заставайки на истината, са се обаждали пастори, които да му кажат, че е предател. Аз не говоря за светски хора. И Господ в момента не се обръща към светски хора. Той се обръща към мене, към тебе, брат ми, към тебе, сестра ми, към тебе, който гледаш в интернет. Нашата отговорност като църква в момента е да стоим на колене и да примиряваме непримирените чрез Исуса Христа с Бога. И ако все още, в смисъл, вече знаем какво е да сме свещеници, аз мисля, че църквата много издиша в това да бъдем царе. Господ ни е призвал да бъдем и царе, и свещеници. Ние наблягаме на факта за духовното, за спасението на хората, което е прекрасно, но изпускаме факта, че сме призовани да командваме на тая земя, да ръководим, да бъдем във власт, да имаме позиции, които са отговорни и които мнозина ще видят Христос чрез нашата работа. А не да сме там смушени в някой ъгъл. Не, че и там не може да служим на Господа. Но царство и цар предполага царство и цар, каквито подобава да бъдем. И ще приключа с едно прекрасно слово, което апостол Павел ни дава в 13 глава на Римляни, 7 стих. Отдавайте, това е послание към всеки един от нас, като обобщение на всичко, което казах до тук. Отдавайте на всички дължимото, на когото се дължи данък, данъка, на когото мито, митото, на когото страх, страха, на когото почет, почетта. Павел тук говори за властите. Не оставайте на никого длъжни в нищо, освен един друг, да се обичате, защото който обича другия, изпълнява закона. Понеже заповедите, не прелюбодействай, не убивай, не кради, не пожелавай, и коя да е било друга заповед, се заключват в тези думи. Да обичаш ближния си, като себе си. Любовта не върши зло на ближния, следователно любовта изпълнява закона. Амин.